Ма те би трябва някъде да те вземат и такова, да те държат на хляб и сперма, да те държат един месец, да те пускат нали разни читаци, да ти разцепят газенцето едно хубаво. Пакта в... Ама аз ти казвам, един приятел, преди ще намерим човек, аз ти казвам. Вънка няма да има тогава, кажа, няма да има нищо. Тогава ще ти разцепи газа, ще ти се изпекае на лице. И ще стане хубаво, защото ти си такъв, ти си неосъзнат гей. Ако знам, че няма да ме изгонят, да ти изплющат 4-5 мрука с кеф и да те да колко строш. Ти се начиш като някой дърто магари, като някой... Аз ти кажа, че няма го сложи, няма... И 100 мрука да го дадеш, аз ти кажа, че няма да го държа, няма да го държа. И що? Няма да го държа? Това е положение. И по-пи че от това, по-пи че...